На 3 март от 17 часа ще се състои дългоочакваното официално откриване на новата модерна сграда на Регионалния исторически музей в Стара Загора. Жителите и гостите на града ще имат възможност да разгледат богатото наследство, което години наред стоеше в хранилища поради липса на изложбена площ. В колекцията има уникални експонати. В автентичен дух е реставрирана и античната улица. Наистина не е случайно избрата тази дата, защото пък 2009 се навършват и 130 години от възстановяването на Стара Загора. Нашата експозиция разказва как започва това възстановяване и мисля, че е редно на този празник музея да отвори врати и се радваме, че това ще стане наистина на 3 март. Какво трябва да се очаква? Една постоянна експозиция, която е разположена на 3 експозиционни нива. Една временна изложба на 4-то експозиционно ниво, съвместно с киноцентъра Бояна. В тази изложба ще бъде показан реквизит и костюми от обичани български исторически филми. В лекционната зала на музея тези, които желаят, ще могат да гледат над 40 такива филми, по заявка естествено. И един невероятен интерес очакваме от страна на старозагорци и на гостите на града ни. И това, което трябва да подчертая задължително, ние виждаме този музей като един исторически, информационен, културен център на богатото наследство на Стара Загора. Музеят е разработил тематични исторически дестинации, за които желаещите трябва предварително да направят заявка. Лъча на праисторията, който ще ги отвежда в неолитните жилища, лъча на античността, който ще ги отвежда на една разходка из преблестящия град на траянците. За онези, които се интересуват от християнско изкуство, сме предвидили обиколка на църквите в Стара Загора и на Хилендарския меток. Онези пък, които се интересуват от бита на българина непосредствено след освобождението, врати ще отвори и се надяваме да се поднови експозицията Къща музей градски бит. Ще има възможност да се посещават и по-далечни дестинации. Тракийската гробница край Оряховица, медните рудници в местността Мечи кладенец. Тоест, около музея има един огромен пояс от богато културно наследство, което ще надгражда онова, което ще види посетителят тук в постоянната ни експозиция. Тя включва уникални не само за България, но и за Европа експонати. Задължително трябва да бъде видяна плочата Лъвицата Слъвчето, влязла в герба на Стара Загора и станала символ на музея. Там има един много добре запазен надпис, който е свързан с именуването на Стара Загора като Иринополис. В отдела на Възраждането един уникат, който може би гостите на музея и посетителите ще могат за кратко да видят, защото той е в много лошо състояние. Ние правим компромис, като го излагаме за откриването на музея. След това ще сложим копието. Това е знамето на старозагорските въстанници. То попада в сбирката на музея през 1908 година и е дарено от тогавашното опълченско дружество в града. Много интересен експонат. Ще могат да видят също така и за сега единствения в България градоустройствен макет. Става въпрос за макета на Възрожденска Стара Загора. Копието на Самарското знаме. Най-големият подарък за служителите на музея в Стара Загора по случай официалното откриване на модерната сграда ще бъдат посетителите. Ако има много посетители, това означава, че сме се свършили добре работата. Но искам да използвам възможността, която вие ми давате, и да се обърна към всички представители на бизнеса. Помогнете ни да направим откриването на музея така, че да бъде впечатляващо за всички от тези, които сме поканили. Имаме нужда така и от малко натурална, да я кажем, подкрепа. Става въпрос за нещо, с което да почерпим нашите гости. Ние сме изпратили покани на абсолютно всички регионални музеи в страната, на хора, с които в дълги години сме работили, на всички наши бивши колеги. Ще бъдат всички старозагорски депутати, представители на старозагорския бизнес, медиите и надяваме се наистина да стане един голям празник.
Целият фонд на музея съдържа над 170 000 експоната. От тях 86 000 са в основния фонд, като 1/3 ще бъде включена в постоянната експозиция.